Цветята на доктор Бах и обучение чрез сугестопедия е нещо, което може да промени начина, по който изглеждаш. Нещо променя се нещо отвътре. Това разбрах на последната среща в събота, която правихме във Варна. И някой каза, личи ти, че си минал курса по Бах терапия чрез сугестопедия. Защото самото занимаване с есенциите, с състоянията на личността и благотворното въздействие на сугестопедията в потъване в тази приказност, в изкуството от класическите, музиката, класическа музика, песните, които са специално подбрани, за да подчертаят темите, които работим. Всички приказни истории, всичко това толкова се натрупва в един човек, че той няма как да не се промени. Но не се променя чрез убеждения, чрез някакви манипулативни техники, прибивавайки в пространството на тази красота, на тази хармония и на тази приказност. Така, всъщност, през един имагинерен образ, в който си създаваш, ти откриваш още едно твое истинско лице. Така че, ако искате да се запишете, имаме курс през ноември. На 21 ноември започва във Варна. Вижте в сайта houseofbach.com за повече информация. Чао! Очаквам ви!